Следва нашата психологическа консултация, преплетена с коментара на Митко Дринов. В следващите минути с Дими и с него ще си говорим за психологическото действие на детските филми върху съзнанието на малчуганите. Вече почна спора, видях. То прераства в бой. Няма без бой днес. Нищо подобно, ние просто дискутираме. Като такива страстни хора. Добре, хубаво е това. Нека преди да навлезем в конкретиката и филмите, които заедно подбрахме. Дими, кажи ни няколко думи за това как филмите помагат на децата да осъзнават определени житейски ситуации, събития и така нататък. Да, мисля, че филмите са много важни и затова е много хубаво в детските филми обикновено, когато родителите ги гледат с децата си, да търсят поуката, да говорят с детето след това. Всъщност да заведем детето си на кино или да гледа детски филм, не е просто да спечелим възможност да си починем известно време. Това по-скоро е повод да дискутираме филма, да разговаряме с детето какво е разбрало, да отговаряме на въпроси, които ако ние му дадем това пространство, то ще има. И общо взето детето научава за любовта, за смъртта, за смисъла на живота, за чувствата, за приятелствата, за интимните отношения. Всичко това, мисля, че може да се случи и се случва през детските филми. Всъщност ролята на родителя или придружителя, след като е изгледал детското филмче с малчугана, да обсъдят това, което са видели. Абсолютно да, според мен. Добре. Това важи и за възрастните хора. Да, нали? Защото има шанс някой тъпото блондинка, клише цял живот да да не е разбрала филма не, накрая. Не става въпрос дали си разбрала филма, да научиш нещо за себе си. Различната гледна точка всъщност. Да, и това е едно от най-любимите ми неща в киното. След това да обсъдиш, нори с нали, някой приятел, а когато си с колеги, например, като излезем, в разговора общо взето така изкристализира и посланията на филма, и личностното така усещане за него, тъй че това аз още не ми се е случило, дай Боже да ми се случи, дай Боже да ми се случи, да заведа детето един ден на кино и да мога да му обясня или да му покажа нещата, които на мен като знам колко си критичен към филмите, не знам как стигнахме до консенсус относно детските, които ще обсъдим чудо днес. Има някои истини, които не могат да бъдат отречени. Така е. И много истини. Ако искате да започнем с Красавицата и звяра като най-новият филм, посветен и на децата, и на възрастните, между другото. Ще гледаме ли трейлерите отделно? Някой да ми каже? Не. Добре, ще си коментираме. Ние сме го гледали вече. Гледали сме го и сме го обсъждали в операция кино. Дими, твоят коментар от психологическа гледна точка и от позицията на родител за този филм. Красавицата и звяра, който гледахме този уикенд с сина ми, специално заради участието си го изгледах, изключително много ме впечатли с няколко неща. От една страна, че отваря теми за най-напред една голяма тема. До сега не съм гледала по този начин на Красавицата и звяра, защото по-скоро акцента е нали, красавицата, която се влюбва в някой, който нали, в душата на някой, а не в неговата външност. Което безспорно е акцента. Но има нещо друго, което ми направи впечатление и това е любовта между бащата и дъщерята. Това за мен беше много силен момент, защото се вижда колко силна е тази любов. Вижда се във всеки един аспект саможертвата, желанието всеки да се погрижи за другия, било то през това бащата да се погрижи за своята дъщеря, било то през това дъщерята да се погрижи за своя устаряващ или болен баща. Така че това е едно от темите, които според мен много сериозно се отварят тук във филма. Другото, разбира се, е това, че тук има един малко по-съвременен полъх от гледна точка на това, че се третира темата за антирасизма, например, за смесените бракове, за дори за любовта, която може да се случва между еднополови партньори. Също, нали, загатнати са. Няма сцени, защото бях чула, че има сцени. Аз такива сцени не видях. Ти видя ли, Митко? Не, няма. Не, но са загатнати. Има моменти. Не само това. Има и един момент, в който там един от тримата така наречени мускетари, както ги нарекоха, нали, обличат ги с женски дрехи и на един от тях особено му харесва това преживяване. Има такива моменти. И другото, с което много ме впечатли Красавицата и звяра, е, че всъщност отново силата на любовта и това, че наистина ние можем да обикнем някой заради неговото сърце, че всъщност външността не е всичко. Тя е важна, но не бива да бъде над всичко.
казано от хубави гледам, жени. Гледам, че нямаш търпение да ти кажеш от хубави жени в студиото. Понеже цинично тръгнахме, нека да кажа аз какви наблюдения имам за Красавицата и Звяра. Вие ще кажете тук специалистите. Това е един супер сериозен проблем, който според мен съществува много при жените. Влюбват се в психопати и убийци. Изпращат любовни писма на хора, които са с доживотни присъди, за изнасилвания. Имаше скоро една история. Две сестри с двама такива престъпници, след това бяха разфасовани. За мен това е точно метафора на този тип отношения и любов. Това ти си психологическо как може, обяснение. Понеже това сме го обсъждали с теб миналия път, че истинската любов може да промени хора. Да, истинската любов може да промени хората, ако става въпрос за нормални хора. Тук той отвлича класически случай на Стокхолмския синдром, в която я се влюбва в своя похитител. В крайна сметка решава, че аз съм специална, мене всички в селото ме обича, аз ще го направя от този психопатин, ще направя истински човек. И в крайна сметка той решава да спазва някакво приличие, накрая като се превръща в човек, виждаме го в човек. Това е нормалното приличие, колкото да спи с нея и след това да убие. Леле, детската приказка отиде. Между другото, аз сега, чувайки всъщност позицията на Митко, си казвам, че може би синдрома на липсващата майка е този, който провокира момичето да търси и намира любовта в престъпника или човека, който е извън шаблона. Такива... Това по-скоро би било валидно, ако бащата е липсваща, не толкова, ако майката е липсваща. В известен смисъл си прав за някои неща, склонна съм да се съглася, но от друга страна, какво значи, нали, жените се влюбват в психопати и убийци? По-често да, се среща това. Наистина общо взето жените харесват лоши момчета. Ако ние приемем Звяра като лошо момче, да, може би нали, Красавицата стои с една идея, че нейната любов в действителност може да го промени, както и се случва. Аз наистина си мисля, че любовта може да променя хората, може да ги прави по-добри, може да ги прави по-щастливи, може да ги прави по-усмихнати, може да ги накара да проявят нежност, дори това да не е най-привичното за тях. Много е любопитен анализа на твоя син, след като сте изгледали Красавицата и Звяра. Кажи ни прозрението на едно дете на 6 години и половина за този филм. Да, когато попитах моя син за поуката, той каза три неща и когато го попитах мамо какво разбра от филма, той ми каза, ми първо разбрах, че свещниците може да говорят, но ние не го знаем. Така. Второто, което е разбрал, е, че първо се обичат, а после се женят. Нали, нещо, което безспорно за него е прозрение, нали, какъв е смисъла на брака. Може би брака има смисъл, ако преди това се обичаме с някой и той не е точно сделка или нещо такова в общия случай. И третото, което е разбрал, че, не е, че по-важно е да си добър, както каза той, дори да си грозен. Така. Така че той явно не го е приел като психопат. Не, естествено, добре. Той не е защото представен няма познание, и като чак стане, толкова... Като стане и той малко по-голям, като открие истините за живота, дето ти му спестяваш. Как мъжете лъжат жените, за да спият с тях. Ужас. Да, и вие правите същото. Не. Да, бе. Добре, преминаваме натам, защото също си имам още няколко заглавия, които са любопитни за обсъждане. Тролчетата. Макар и прекалено детски за мен, аз наистина открих това, което знам и от психологическите консултации, които правим с теб, че всъщност не трябва да търсим щастието отвън, а то е вътре в нас. Нещо, което във филма наистина е по много приятен, приказен начин е представено. Тролчетата, според мен, третира един проблем, проблема на обществото днес. Аз мисля, че човечеството днес има съществен проблем с храната. И с всичко свързано с храната. Като се тръгне от двете крайности, момичетата с анорексия и с булимия, които не ядат нищо и стават на по 35 кг и на практика дори умират, защото това е смъртоносна болест. И се стигне до всички онези, по-скоро американци, но това вече върви като тенденции в Европа, които да трупат килограми и то твърде много, да стават с наднормено тегло. И всъщност всичко това се върти около тази обсебеност от храната. Фантазията, че храната може да те направи щастлив, когато ядеш, защото си тъжен, или липсата на храна и отслабването също може да те направи щастлив, което са две абсолютни заблуди, но това е проблема на съвременното общество, според мен много повече, отколкото насилието, парите и всичко останало, темата за храната. И всъщност това, което много ме впечатли в тролчетата, беше всъщност, защото те всички имат фантазията, наистина, че ако изядат тролче,
ще станат щастливи. Mm-hmm. И те до такава степен, също го има и елемента на автосугестията, когато твърде дълго време през поколенията се предава един мит, защото това е мит. Едно вярване, всички наоколо започват да вярват на него, без значение дали е свързано с храната или с нещо друго. И в един момент всички те не си позволяват да бъдат щастливи, видиш ли, защото не са изяли тролче. И разбира се, нещо, което винаги е акцент в детските филми, любовта, което според мен е много хубаво, накрая откриват други начини, по които може да са щастливи, а именно през любовта, което от психологическа гледна точка е точно така. Много хора ядат, защото са тъжни, самотни, мислят си, че храната ще им даде щастие, а всъщност всичко, от което имат нужда, е любов. И ако всички зрители си замислят, и малки, и големи, може би ще си дадат сметка, че много често се хранят точно когато имат нужда от любов. Да, защото произвеждат в мозъка абсолютно същите такива вещества, които те правят щастлив. Допамини и там не ги знам. Ендорфин, серотонин. Да, точно така. Ето. Удоволствието от хубавата храна е равно на любовта. Аз, между другото, като казах за храненето, две неща много така наблюдавам. Едното е изключително дразнещо, другото е според мен опасно. Епидемия според мен има от желание да се храним здравословно и нито едно от това, понеже си говорихме зад кадър, нито едно от нещата, които ги правиш уж да си здрав под формата на храна, не те правят здрав. Това е тотална мода. Непрекъснато излиза нещо. Не, сега това е вредно, това е хубаво, не яще това, не яще това. Според мен създава предсакват и организма. И другото нещо е свързано с любовта. Пълно е с... Навсякъде ни облъчват с такива канали за храна в YouTube, клипчета за по 5 секунди как да сготвим, които са прекрасни. И аналогията на тези им викат food porn, т.е. храна, порно с храна. Абсолютно същото нещо. Хващаш го, отсякъде те бомбандират, гледаш го. Създава абсолютно погрешни представи за храната, точно както порното няма нищо общо с любовта. И отсякъде ти, очите ти е така. Нон-стоп поемаш от това нещо и в крайна сметка как искаш после да можеш да ядеш нормално. По никакъв начин няма да се случи това. И не трябва да е здравословно, ами да махнеш нещата, които гледаш по телевизията, защото грешни представи. Мисля, че това са камъни в моите градина, ама хайде няма да взимам защитна. Да, не знам защо. Не знам защо така си. Може би преди разговора, който водихме в гримьорната. Добре, да продължим натам с, може би, едно от моите най-любими детски филмчета отвътре навън. Едно филмче, което знам, Дими, че и ти препоръчваш на твоите клиенти, на хората, да, които имат някакви емоционални проблеми и търсения, защото всъщност това е филм за нашите емоции, за това, което се случва в главата ни, за нашата памет, за нашите спомени, по един наистина много красив начин, уж представено за деца, но всъщност... Вярвам, че децата ще видят едно, а ние като зрели доста по-различни неща. Точно така е. Аз си спомням, когато гледах този филм, бяхме с сина ми и с моя приятелка и с нейния син. Филма свърши, нашите синове седяха, бяха така с голямо удоволствие от филма, а ние не спирахме с нея да плачем и те и двамата ни питаха, ма какво става сега, защо плачете? А ние буквално не можехме да спрем. Това е, нали, факт. Обаче... Филма, аз мисля, че филма показва, ако го погледнем от психологическа гледна точка, как функционира един от основните защитни механизми, който нашия психичен апарат има като механизъм да се съхрани, но когато този механизъм е твърде дълго експлоатиран, всъщност той става вреден. И точно много ясно се вижда това. Нали, идеята е да се потисне тъгата. И всъщност какво става, когато се потиска тъгата? Най-напред, това е така наречения защитен механизъм изтласкване. Ние имаме някакви негативни емоции, ние потискаме и правим две неща. Или се правим, че всичко е много хубаво и изглеждаме привидно щастливи, това обаче издържа до определен момент, защото ние нямаме енергия и ресурс за това твърде дълго. След което идва обратното на тъгата. Именно гнева. Когато човек твърде дълго потиска тъгата си, той в някакъв момент става твърде гневен. И общо взето няма как едната емоция, когато говорим за любов, в смисъл за радост и за тъга, да функционира без другата. Аз се опитвам да покажа това на моите клиенти, да го изговорим, но мисля, че когато им препоръчам да гледат филма, те го виждат по възможно най-ясен начин, защото всъщност когато... това са двете страни на една монета. Ние не можем истински да преживеем живота, не можем истински да му се радваме, истински да му се
насладим, ако нямаме място и за тъгата в живота си. Защото всъщност ние имаме много емоции, живота е много пъстър и няма нужда да потискаме някой просто защото не са достатъчно хубави. Просто можем да се отдадем, за да може след това да преживяваме и хубавото. Чисто кинаджийския подход е да ни направят симпатични различните емоции според цветовете, в които някакси си представяме емоциите. Например, яда е, нали, огнено-червен, тъгата е синя, меланхолична и такава... Лекопълна, да. Лекопълничка, защото смотънка. Всъщност, защото тъгата е точно такава. Това е най-бавната, най-ригидната, най-трудната емоция. Тя така живее някакси в нашето психично пространство, че сякаш времето не съществува за нея. И тя затова е малко по-пълна, по-малко подвижна. Супер е. Ние много сме говорили за този филм. Няма просто толкова беше изчерпателно като тематика. На мен това наистина много ми хареса за тъгата, че не трябва да я махаш от живота си. Той не може. Просто трябва да я приемеш. Да, за монетата просто това е от двете страни. И нещо, което като малък ми беше трудно да... възрастните, като се обсъжди покрай мен, бе, като си поревеш да ти мине, каквото и да е, или смърт, или нещо, любовни незгоди. Точно като така е. Приемеш факта, като си го изживееш и след това нещата са да, по-добри. Да, въпрос е да си позволиш да минеш през всички емоции, да. Живявайки ги и давайки им външно проявление, нали ги потискаш. Но е готино пък, понеже за моменти влизаме и в главите на родителите, и в мъжката, и в женската, готини такива клишенца бяха направени, забавни, естествено. Да, и на котката ми е най-любимо на финала за котката, ако си спомняте какво е. Дето на пулта няма абсолютно нищо и след малко пристига някой, почва да натиска бутони и котката поводява тотално. Да. Само искам още нещо да кажа за този филм. Всъщност, ако го погледна супер професионално от гледна точка на различните психотерапевтични парадигми, филма е едно намигане, леко иронично намигане към крайните проявления на позитивната психотерапия. Аз съм работила с такива хора, те идват след преживяна позитивна терапия и те са с идеята, че всичко е супер, всички лоши, това е малко американски анализ сега, всички лоши емоции трябва да ги сложим под килима, всичко лошо всъщност е добро и всъщност отдолу нараства една поразителна, унищожителна психосоматика. И после се разболяват от различни болести и не знаят защо. Да. Добре, продължаваме натам с Снежната кралица. Лично за мен не е най-любимата приказка детска. Малко е зловеща дори. Те всички приказки са зловещи. Да. Какво ще кажеш? Аз... Имам какво да кажа. Да, бе, айде. Аз обичам ти да влизаш така в разговор и аз после да се позарявам някъде, където мога. Най-много успява в първия филм, да знаеш. Добре. Всъщност, за Снежната кралица има няколко неща. Аз мисля, че отново, ако го погледнем от гледна точка на това, децата да научат нещо за емоциите, най-напред децата първо научават какво е ревността. Защото там тя се третира от една страна ревността, която Снежната кралица изпитва към една толкова чиста и красива любов, от друга страна Герда, която също изпитва ревност. Друго, което е много силно показано, е саможертвата. А как, нали, любовта може да бъде толкова силна, че да, нали, тя прави цялото това дълго пътуване и всъщност едно от най-впечатляващите неща и според мен този филм е много полезен за понякога за момичетата да не бъдат чак толкова високомерни, да не бъдат чак толкова дори понякога и твърде недостъпни. По-скоро да някакси да си дадат сметка, че ако наистина искат нещо, ако наистина смятат, че някой е човека на тяхното сърце, може просто да отидат и да го потърсят. Малко изваждани, защото всъщност какво прави Герда, въпреки че тя вижда, че Кай тръгва с Снежната кралица, тя въпреки всичко тръгва да го преследва, за да му даде шанс. И е много, много показателно е за това какво се случва при изневярата. Нали, ако приемем и погледнем, че всъщност, нали, Кай изневерява с Снежната кралица, нали, той е запленен, объркан, след което изведнъж, нали, тя му показва, че въпреки всичко по някакъв начин на него му е простено и той се връща. Не е зле. Еднократно прощаване на изневяра може би могло да бъде, но така или иначе това е за мен, това е темата. Темата за ревността, темата за любовта, за това, че всъщност не е нужно да вярваме на първото, което виждаме. Нещата отстрани не винаги са така, както изглеждат. На практика той дори не тръгва точно доброволно с нея. Нали? Той по някакъв начин магиосан.
И общо заето това е. Това е, което за мен е много ценно в този филм. Какво означава тази усмивка? Не знам, аз само ще те погледна и ще кажа, видя ли сега, що не ти харесва Снежната кралица, казах ли ти? Да. Мен, кой сега е терапевт на тук, Митко? Над мен в фитнеса, как така някакви хора ще ми правят комплименти, какви са тези? Нормалните хора, като да нормални момчета като мене не съществуват. Въобще гледат се така отдалече. Митко все още е много повлиян. Трябва да говоря в гримьорната. Митко, в гримьорната говорим лични неща. Не знам, но защо не ти хареса Снежната кралица? Може би заради темата за изневярата и ревността, които са далеч от моя свят. Дими може да направи анализ, но тя не си позволява неща, които знае в лично качество да коментира. Изпепеляващата ревност като чувство е нещо, не знам, ужасяващо. Унищожителна емоция. И всъщност хубавото е, че Герда не се подава на това да ревнува и да трупа гняв в себе си. Тя просто отива да разясни нещата, което, нали, е много практично на практика. Сега ще оставаме ли заедно с Кай? Той иска ли да бъде с мен или не? Аз често казвам, но до сега не се бях замислил за тази приказка по този начин. Много интересно. Ще си прегледам разни стари анимациики. Много ми е интересно как това ще се обясни на децата, още за ревността и как може да преодоляваш по-лесно. Мога да ти кажа как. Например, моя син, когато беше на 4 години, ме караше да му чета, аз не случайно имам толкова наблюдения върху Снежната кралица и съм я изучила в детайли, да му чета Снежната кралица по 2, по 3 пъти на ден дори. Той искаше само Снежната кралица. Разбира се, това беше свързано с една динамика в семейен аспект, която ние имахме, и той като, нали, както правят децата, беше говорител на симптома в нашето семейство. Но така или иначе, това, което се случи, че в един момент аз започнах да го питам. Ето сега според тебе, нали, Герда, каква емоция изпитва? Той научи по един добър начин емоциите, свързани с тъгата, с яростта, с гнева, с омразата, нали, която Снежната кралица изпитва към любовта. И всъщност така той разбра какво е ревност. Това беше изключително ценно. Какво изпитва всъщност Герда? Тя изпитваше ревност. Много можем да си говорим. За съжаление, времето ни изтече. Изключително любопитно беше, така че ще продължим да правим подобен род теми. Очевидно ни се получават и са любопитни. Аз ви благодаря. Благодаря. Продължаваме напред. Останете с нас. Чантата е вярна приятелка на всяка жена, пренася и съхранява любимите й вещи. Но това не е всичко. Чантата е и топ-моден аксесуар, важен за цялостния стайлинг. Следователно, колкото повече чанти притежавате, толкова по-разнообразен ще е стилът ви. В рубриката ни Ателие днес ще ви покажем интересни дизайни, които са подходящи за летния сезон. Микс от цветя в богата палитра от цветове, интересни животински мотиви или пък индиански принт. Каквото и да изберете, безспорно ще направите впечатление. Чантите в комбинация от поне 3-4 цвята са много предпочитани. Могат да освежат и най-скучния монохромен стайлинг. Някои от най-колоритните модели са микс не само от цветове, но и от материи. Текстилът позволява на дизайнерите да създадат модели с мек силует, подходящ за всеки вкус и предпочитания и съвместим с най-различни стилове на обличане. Печатаме на няколко места, шие се все още в спалнята на нашия шивач. Всичко започна от една печатница. Имаме някакъв опит с печата на скучни обикновени продукти. Самите ние изобщо не сме скучни хора и почнаха да ни трябват някакви неща, да си използваме ресурсите, които имаме, за да заправим неща за себе си. Като винаги, като направиш нещо хубаво за себе си, приятелите те почват да го искат. Започнахме с едни чанти. Супер много време те бяха проектирани. Честно казвам, нашият шивач, като разбра какво искаме да прави, си постави задачата с чантата да може да се пренася строителни материали. Ние му се карахме, но в крайна сметка се получиха чанти, които наистина могат да се пренасят строителни материали. В същото време изглеждат доста женствено. Толкова са здрави. Абсолютно. Смятаме в един момент даже да направим демонстрация с тегляне на коли, но може би като дойде зимата.
Как се случва печатането и изработката на всеки един артикул? Ами чантите, да кажем, първо се създава дизайна, ние го получаваме или ние си го създаваме, след което той се отпечатва върху материя, която си е наша тайна, т.е. това е специално изработен плат. Изрязва се, след което отива при нашият изключително интересен шивач, който смятаме в бъдеще да представим на Facebook страницата. И той вече съшива всичко. Като всички материали, шевове са правят от туристически конци, туристически материали с цел ултра висока издръжливост. Какво имате предвид под туристически материали? Ами туристически, т.е. такива, които се използват за туристически обувки, за раници, неща, които се носят изключително много килограми, издържат на студ, на жега, на дъжд, на носене. Сме в зората на това, т.е. имаме много малко дизайни, малка част от тях са от нашите дизайнери собствени, малка част са свободно достъпни в интернет, като всъщност това, което подготвяме и ще се случи съвсем скоро, е да отворим работата с много български дизайнери. С няколко от тях ние вече работим, но искам да можем да ги представим наведнъж. Ще имаме няколко нови ексклузивни колекции. Добавихме възглавнички, които са същата материя като чанците. И след възглавничките дойде лятото и съответно почнахме да правим с тези дизайни и хавли. Това са едни страхотни български хавли, които намерихме. Какви са най-актуалните дизайни за момента и всъщност какво най-много предпочитат дамите? Ами в момента е лято и определено най-ярките неща са най-предпочитани. Това е най-хитовия дизайн, индианските мотиви. Чантата и хавлията са ни най-продаваните. Смятаме, че това ще е следващото, което ще харесат най-много. Нещата, които се забелязват. Споменавате, че обратната връзка за вас е много важна. Какви са съветите на дамите до момента? Един от съветите, които получихме, беше по-голяма чанта с по-голяма дръжка, защото искаме да ходим на плаж. Работим вече по този въпрос и мисля, че съвсем скоро ще се случи. Също така искаха типове, искаха джобове. Там това го чувахме от почти всеки. Съответно ги разпитахме допълнително, нали, какви джобове, каква дълбочина. Ако дойде някой човек, който иска да сътворите за него елементи, които да са еднакви по дизайн, да речем кърпа с чанта или някакъв друг артикул, възможно ли е това да се случи по негов собствен дизайн? Всъщност интересното е, че всяка една чанта се изработва след като бъде поръчана, т.е. ние не ги правим предварително. Вашата чанта, вие се поръчвате, тя отива, първо бива изпечатана, после бива съшита и в бъдеще идеята ни е да го развием на такова ниво, че да е лесно за всички, да могат да си пращат дизайните и да им ги публикуваме. Но накратко няма никакъв проблем, всяка една чанта е уникална и се произвежда отделно.
Продължаваме с рубриката ни лице. Вижте с кого ви срещаме днес. Как изобщо започна твоя творчески път и ти разбра, че твоето призвание е модата и ще бъдеш моден дизайнер? Мисля, че във ваше интервю не съм казвала, че аз съм машинен инженер по професия, технически университет. В тези години нямаше добра работа за инженери. Някак си се вдъхнових от една блуза, която някаква приятелка си беше ушила, от сборни материали от готови изделия, купени от сон. Просто се заинтересувах тази блуза, откъде е, каква е, обичах красивите дрехи. И някак си започнах да шия сама за себе си. После малко за приятелки и в мен се породи амбицията да стана член на Съюза на българските художници, на Творческия фонд. Много приятели ми казваха, ти какво се въобразяваш? Там не знам си кой син на един заместник министър, кандидатства години наред и не може да влезе. Много е трудно това. Обаче, при мен нещата се случиха така, че за да ми позволят да се явя на дадена комисия, трябваше да се срещна с председателката на тази комисия, която одобряваше тогава, освен облекла, много приложни изкуства, да речем, като икони, като бижута и вече не си спомням още с какво беше натоварена тази комисия. И още при първата среща имаше един такъв израз: радвам се да помогна на някой, от който виждам, че става нещо. Не искам да ви казвам какви колеги излизат от художествена академия. Тази среща беше на моя рожден ден. Това за мен беше най-големия подарък. Тази дама ми помогна да се явя еднократно в комисията на Творческия фонд на художниците. Страхотно много ме харесаха и при следващо кандидатстване, следващата година, когато имаше сесия, аз бях приета като пълноправен член на художниците, завършили академия. Появяването на първа комисия също беше с такива аплаузи, че се направи за мен едно изключение да ми бъде позволена самостоятелна изложба, която тогава се позволяваше само на завършили художествена академия. Оттам тръгна моята кариера, от одобрението на тази дама, на която аз съм изключително благодарна, защото започнах една професия, която ми е на сърце, независимо колко много ме измъчва и колко много се тързая. Осъществи ли се тази изложба и спомняш ли си какво представи ти на нея? Да, спомням се много добре. Това е първата изложба. Трябваше да се одобри от комисия, трябваше да се внимава, да се харесат моделите, защото нищо съществено не се случваше, ако някои модели не бъдат одобрени, но това е въпрос на чест. Да представиш примерно 20 модела и 20-те да бъдат одобрени, да нямаш върнат модел. Мисля, че тогава, доколкото си спомням, имаше два модела, които се късаха от колекцията. Всичко беше официално, а двата бяха трикотажни. Мисля, че тези два модела не ми се приеха. С изключение на първата и втората комисия, на които съм се появявала, аз никога не съм имала неодобрени модели от комисията. А това беше комисия от около 20 художници. Това може би ти е дало сила и така самочувствие да знаеш, че можеш да продължиш напред и че си добра до ден днешен, когато си един от най-добрите дизайнери в България. За тези години каква равносметка си правиш? Не знам, не съм мислила за равносметката. По-скоро съм доволна от това, което се случи с кариерата ми. По-скоро се упреквам, че прекалено много мисля за работата и прекалено много съм обсебена от нея. Че не си оставям спокойствие и постоянно критикувам себе си.
Хубаво е човек да живее със самочувствие и със спокойствие, което аз нямам. Защо да нямаш не самочувствие? Знам. Трикратен носител на златна игла, призната и на световно ниво, смея да кажа, защото само преди месец или два твои туалети се появиха на страниците на модната библия Vogue, нали така? Така е, да, и това, това много ме радва, разбира се, но аз пак казвам, че един човек живее за това, да бъде спокоен, свободен и със самочувствие, докато аз винаги се тързая, че не направих кой знае колко хубави неща. Можеше по-добре, пропуснах това, онова не направих както трябваше. Просто това е тип човек. Добре, а наистина разкажи малко повече за това как се стигна до там. Твои рокли да бъдат заснети и публикувани снимките съответно на страниците на Vogue. Една година по-рано бях опитала да направя някакви постъпки, да пиша до списанието и да изпратя свои туалети, обаче нещата не стават съвсем просто. И моя приятелка, която вече е интериорен дизайнер, отиде на работа в Лондон и тя се свърза вече с подходящите лица. Аз мисля, че младите хора са по-пробивни, аз не бях тръгнала по правилния път, може би не бях изпратила и правилните туалети. Тя подбра нещата, които трябва да представим и в крайна сметка от Vogue се свързаха с мен. Сега, за моя голяма изненада, един от туалетите, които харесаха, изобщо не е харесван тук в България. Явно са различни критериите в чужбина. Нещата станаха толкова бързо и главоломно. Мен толкова ме беше страх да не откажат. Моята приятелка ме спираше да не бързам, защото нямам добра фотосесия, все още не съм готова. Но аз настоях. Но за третия брой снимахме в Италия 4 от туалетите с един италиански фотограф, които мисля, че се получиха много, така, много сполучливо и успешно. Тук кипи усърден труд. Днес се състоя, може би, първата за годината ти фотосесия с едни прекрасни модели. Какво беше предвидила за нея? Бях предвидила една част от туалетите, които не съм снимала на специална фотосесия в студио, тъй като тази година направих една много голяма колекция, която е невъзможно да бъде снимана само на една фотосесия. Реших да има нещо по-нестандартно, по-разчупено снимано и не с професионални модели, а с истински абитуриентки. Те наистина са абитуриентки, предстои им бал. Със сигурност ти си им дала твоите съвети, но когато те дойдоха тук и се озоваха сред толкова много красиви рокли, какви бяха техните впечатления и какво си избраха те самите? Защото важното е да кажем, че ти ги остави сама да изберат туалетите за фотосесията. Точно така ти открадна отговора ми. Точно така оставих ги да бъдат водени от своя вкус, от своята интуиция, за да мога да разбера наистина какво харесват младите. Аз много често съм пристрастна към туалетите. Това, което е с по-скъп плат, с много труд, много изтързано. Аз харесвам едно, публиката харесва друго и оставих наистина да избират те самите, за да усетя на къде духа вятъра. Знаеш ли, аз когато работя, винаги се вторачвам в това, има ли гънка на дрехата, добре ли стои и така нататък. Не виждам съвсем всичко, но виждам, че може би съм улучила поне на част от младите вкуса. Забелязах, че те се спират като чели на по-цветни, по-ярки цветове. Отживелица ли е класическото черно за бала, което пък от друга страна гарантира безупречната визия на всеки един модел, тъй като знаем, че с черно никога не можем да сгрешим. Така е, обаче и с черното може много да се сгреши. Не от живелица черното. В последните 2-3 години много се харесва от младите. Беше отхвърлено тотално в годините. Лично на мен черното ми е любимо и най-красивите модели, които съм правила, действително са били черни. Харесва се. От част от младите се харесва. Дори бих казала, аз си правя статистика всяка година. Има години, в които 30% от туалетите са били черни.
А в тази новата ти колекция какви са преобладаващите цветове? Преобладаващите цветове са бананово, розово, черно, различните нюанси на розовото, турско-синьо, кралско-синьо, тъмно-синьо и така модерното зелено, което в никакъв случай не ми е любимо, но аз се преборих с него с една изключително скъпа и красива френска дантела. Успяхме да ги видим. Момичетата бяха наистина прекрасни в тези тоалети, но за да реализираш една колекция е необходимо много труд, много работа, която остава скрита за зрителите. Те идват и виждат прекрасната колекция тук на финала. Какво стои наистина зад създаването на една модна колекция и трудно ли е да се осъществи такава в днешно време? Наистина, освен труд, стои една емоция, едно преживяване. Дори бих казала едно мъчение, едно колебание, едно тързание, за да станат нещата красиви. А все пак от една материя могат да се направят 5, 6 или 10 вида тоалети. Аз лично постоянно стоя пред манекена и казвам, това ли е по-хубаво, другото ли е по-хубаво, третото ли е по-хубаво. Лично аз много трудно правя модели. Колегите дизайнери казват, аз се вдъхновявам от природата, така. Не става без труд. Става с много работа, с много мисъл. Понякога едва ли е най-добрият резултат това. Успяхме да си поговорим за много неща, които наистина до момента не си споделяла в ефира на Канал 3, но връщайки се така назад във времето, целият този творчески път, беше ли труден за теб? Успя ли да сбъднеш всичко, което си искала до момента и какво ти предстои от тук насетне? Да, този творчески път беше труден. Аз ще се върна в годините, когато бях в Творческия фонд на Съюза на българските художници. Много приятели ми казваха, сега работиш за име, след време името ще работи за теб. Бих казала нищо подобно. За това име постоянно се работи. Напротив, дори тогава беше много по-лесно. Световната ситуация е такава и ситуацията дори в България. Няма нищо лесно, няма едно име, работещо, без да го поддържаш, без да се трудиш. Напротив, дори аз казвам, все повече му слугувам на това име, да го поддържам. Все повече го обслужвам и е все по-трудно. Но такъв е живота, не се оплаквам, така е във всички професии, не само при нас, дизайнерите. Това е финалът на днешното издание на предаването. Останете с Канал 3 до утре точно в 4 следобед.